Здравейте! Великденската трапеза е кулминацията на празника, но винаги има едно ястие, което всяко семейство приготвя първо с най-голямо нетърпение. Най-чаканото ястие. Вие избрахте кое подготвяте първо за Великден. Аз ще ви покажа как да го приготвите до съвършенство, с точните съставки и разбира се с олио калиакра първа преса. Това, което ще направим е козунак с шипков мармалад. Вкусно и неустоимо. Ето как става. Маяно тесто. Това е храната на козунак, закваската. Тук съм затоплил прясното мляко. Трябва като си потопим пръста да е приятно топло, да не пари. Ако пари, унищожаваме маята и козунак няма да има. Ще има нещо друго. В случая съм взел инстантна мая, едно пакетче, което е достатъчно за 5-600 грама брашно. До 700, хайде така да го наречем. И след като сложа маята, поръсвам с една чайна лъжичка захар. И две да сложите, това е храната на маята. Винаги показвам тези правила, когато пека и приготвям различни тестени изделия, защото има начинаещи, които за първи път гледат нашия канал, надявам се не за последен. И те трябва да знаят тънкостите, за да станат нещата перфектни. Допълнително трябва да подправя, по-скоро да захраня нашето квасено тесто с малко брашно. Ето така. Разбърквам. 30-40 секунди затопля млякото в микровълновата и това е достатъчната температура, която то достига. 36-38 градуса. Сега ще видите след няколко минути само как ще се образува гъбка. Това означава, че маята е добра и ще втасат козунака и ще стане пухкав и надявам се на конци. Продължавам с смесването на краве масло и слънчогледово олио. Знаете, че когато една рецепта се чака цяла година, не бива да правим компромиси. Използвам калиакра първа преса, за да запазя целия натурален аромат и богатия вкус на съставките. Иначе в по-старите рецепти са ползвали свинска маса. Също става хубаво и вкусно, но за мен тази комбинация е най-добра. Сега, колеги, приятели, последователи, тук трябва да сложа яйца. Ще ни трябват 4 яйца. Хубаво е да ги затоплите. Това означава да ги сложим в тенджера с топла хладка вода, да престоят или пък поне 2-3 часа преди месенето да бъдат в кухнята на топло. ...200 грама е кристалната захар. Ще разбия за минута и половина-две яйцата с захарта на средна степен. Яйцата са готови. Сега трябва да сипя стопеното масло с олио и ще добавя ванилия, лимонова кора и тънкостта, която не всеки споделя, а може би не знае. 1/4 чайна лъжичка сол. Слагал съм и по половин, много добре се получава. Ето че докато правя тези свещени действия, за да стане вкусния козунак, маята, която захраних, вече започна да втасва, образува се гъбка, както вече казах. Следователно мога да я сложа в купата на миксера. Остава сега кратко разбъркване и постепенно започвам да прибавям брашното, като сменям тела с куката. Това е пособието, с което се меси добре тестото. Осем 10 минути месене, затова използвам миксер, кухненска машина, много по-лесно е, не губя време. Сега ще ви покажа как изглежда това прекрасно тесто. То трябва да е лепкаво, това е нормално. Сега ще го оставя да отпочине. Винаги слагам тестото във фурна, в студена фурна, не я загрявам и така чакам да втаса. Около 60 минути стига фурната да е в къщи, в кухнята, където е топло, да не е на двора,
кажем, под терасата. Тестото е готово, но преди това трябва да подготвя продуктите за пълнежа. Казах, че ще правим козунак с шипков мармалад, но трябват и малко орехи. Сега ще ги смеля. И понеже в шипковия мармалад има влага, макар и малко, орехите се смесват с малко галета. Сега тук в тази купичка съм сложил 2 супени лъжици галета и ще сложа от орехите. И сега малко олио, за да извади тестото, че казах вече, то е лепкаво. Сега ще ви го покажа. 60-70 минути. Иска си време. Затова хората го правят още от четвъртък, някои в събота, но първото, което правиме е точно това. Замесването на козунака. Вижте шуплите, които се образуват, фитилчета ли са, балончета, мехурчета. Това показва, че процесът е започнал. Сега е време да разделя на 3 части. Аз правя 3 плитки. Оформям фитилчета, които разточвам. Сега ще ги видите. Тук е един, следва втори и трети. Целта е да се получат лентички, макар и широки, върху които да нанеса мармалад, орехи и галета. С малко брашно улеснявам процеса. И е време за шипковия мармалад, но преди това сместа с галета и орехи. Не слагате много от мармалада, защото ще се разтече. Той е достатъчно ароматен и подправя добре козунака. Сега правя руло. Ето така. И след това усуквам. Същото се случва и с другите 2 части от тестото. Разточвам, нанасям плънка и го увивам. Така, подреждаме плитките по този начин, фитилите и започва плетенето. Тази част идва така, тази в средата. След това тази идва в средата, после тази връщаме в средата. Продължаваме винаги. Външния край минава през средата. Както и да го обяснявам, така изглежда. Сега, подготвил съм формата, намазана с масло. Може и с малко брашно, но понеже е незалепваща, няма никакъв проблем. Не стяга много, за да може по-добре да бухне. Имам предвид плитките, не ги притискам. Ето така изглежда преди втасването и прехвърлям. По същия начин слагам в фурната, пак с изключена функция, т.е. в студената фурна, за да втаса повторно. Това също отнема доста време. Може да увеличите маята, обаче не е сигурно. Пак казвам, това е най-важното в козунака. Топлина, много дълго месене и мая. И затова инстантната сухата мая в повече случаи предпочитам, защото съм сигурен, че няма как да се проваля, но четете на етикетчето. Дали е за 500 грама брашно или за килограм, за да станат нещата. Още 60 минути и ето козунак как изглежда, когато е втасал. Също такива е критично, ако превтаса. Това означава, че той започва да се получава на конци. Едни мехурчета се получават балончета, но внимавате. Горе-долу това е състоянието. Сега, жълтък с една лъжица вода, може и с една супена лъжица прясно мляко, така по-добре се нанася и не прегаря. И най-важният момент – изпичането. Установил съм, че козунак може да се пече по няколко начина, на различни температури и на различни режими на фурната. В старите времена печката на дърва покриват го с фолио или с вестник, намокрен с вода, за да не прегаря. Знаели са как да контролират огъня. Пекал съм на 180 градуса, на 190 с вентилатор. Напоследък най-много ми допада по-ниската температура на печене. Тоест,
150 градуса, долен релтан и вентилатор. Знаете, иконките имат този режим. Ако долният релтан с иконката на вентилатор липсва, тогава само долно печене. И на най-ниската част, на първото ниво, чакаме да се изпече. Става перфектен златист. Не е нужно да го покриваш с фолио, за да не прегори. Ако има вентилатор, също само на вентилатор, но на ниското ниво. Най-добре. И така, това е всичко, което е по този въпрос. Дано да съм бил ясен, понеже не искам да се повтарям, че понякога става и досадно. И довърших с захар, кристална захар. Слагам повече, обичам най-много коричката. Но пък много хора пекат на по-високата температура и казват, на мен това загорелото много ми харесва. Аз го обичам да е със светъл оранжев цвят, златист. Така че 150 градуса, ниската температура, релтан и вентилатор. Ето го и вашия фаворит. А тайната му – олио от първото и единствено пресоване, което е същинската душа на храната. Пожелавам ви светли празници, вкусни мигове на трапезата, да си починете добре и ако не ви се готви, купете си козунак, но домашни съвсем различен. 50 минути отнема изпичането при тази температура от 150 градуса. Проверяваме с шишче по някое време, за да се уверим. Но това е малко хлъзгаво на жаргон, защото имаме мармалад и може да излезе все едно, че не е изпечен. Но за това време би трябвало да се получи и при вас. 30-35 см трябва да е формата, като дължина. Височината не съм мерил, но е колко? 5 пръста. Мой. Това е. Дано да съм бил полезен и този път с великденския козунак. С шипков мармалад. Довиждане!